Късъмни нощи, изкарани на улиците, на никого не му е лесно да произнесе думите «Не ме е страх». Едно от най-нормалните човешки качества е страхът. В момента отново сме навън, но този път не от страх, а за да направим една простичка равносметка за страха, който изживяхме. Не ни е страх от болката, всеки от нас си е изпитвал много пъти. Не ни е страх и от загубата, свикнали сме с мисълта, че някой ден ще загубим някого. Не ни е страх от лишенията, ние живеем всеки ден с тях. Най-страшното е безразличието, затова сме заедно тази вечер. Да покажем, че каквото и да реши природата, можем да бъдем заедно. Перник, аз съм ваш фен. Благодаря! Жив съм,